И здравейте отново, аз съм Петър 101 и днес ще играем в Minecraft. Както знаете, днеска съм само, ще да съм само, защото това не ми се викаш приятели, ето какво ново, ето фонтан е нов, как направих нещо да сложа, само че да. Тук ни е чаната материала, не знам дали съм го показвал, само че не е точно. И направихме едно джъмп. Докато не съм си много крутен. Да, както знаете, клипваме с Равина. Втория епизод казах пушите ми с Равина. И докато не снимах, аз... Оп. Не много мразя. Да сега ще го на хора. Аз съм тук, ама... Ето тук направя съм графти, като направи стената и снимахната, защото не искам да съм сложил графти. Знам, че е лесен, ама... Не, няма да приема на това. Нищо че. Няма да ти приема. Ето как ми долу. Това е джъмпън. Друго ново, тук някакво разводил. Да. Тук знаете, обичайно скъпчика, тук сложихме първи етаж, втори етаж. И трети, т.е. точно не е трети, така да изглежда по-гощно, така ще се кажа. Искам да скъпчикам. И така изглежда, само че не си тръпно, ама... Ако се праса не ми се отправям. Просто ми беше скучно и реших да снимам. Да, то друго няма. Не видях. Не съм друго няма. Няма хора. Какво да правим? Не знам, че да разбира. Аре, отбърза се. Явно. Айде, ще направим нещо. Ето, ще направим още още. Аре, да там се знае. Иска някой да ми добавя, защото аз съм препълнен сила. И това е лошо. И докато ви такава сила. Така, просто е табелка. Да, имам табелка. Защо е така? Ето шаларски клетка ми се така беше. Като се бие, защото не искам там да се приема някакъв маха и това, защото сериозно не се няма. Знам как се събираме. Шалар. Тим. Клетка. Не да не съм изгледана. Oh.
Обичам много малко тази клетка. О, я что повлиял? Умер. Если там самое ну ладно. Оп. Хората само се гледат този клип. Не знам, кратък е. Просто нямаше дати идея какво да правя в Minecraft и да се направя survival. Не знам, си се прекувам да направя survival, за да почна да направя survival съм. Надявам се какво да ви хареса. Дайте лайк, коментирайте и до нови срещи.